радвам се, че сте тук. Това е началото на една, надявам се, дълга поредица от среща разговори, с които целим ние да се пробудим. Ще се опитам да го кажа накратко, както и говорих с Аида, давах на всичките лектори, които говоря с тях, давам един пример. Почвайки да правим едно парче отстрани, няколко човека, изведнъж работейки само няколко човека, пристига някой, да ни казваме, забързан с колата, бие спирачки, спира колата, още работи отвън, идва при нас, казва какво да помогна, с какво да се включа. Значи първо този човек е осъзнал или със съзнание идва да направи нещо добро заедно да направим нещо добро, със съзнанието, със съвестта, не от страх, че ако не направи нещо, ще отиде на лошото място и ще огорят. Ще направим нещо заедно, ще направим нещо добро, ще дари дарение за нас, дарение, ще направи нещо, ще даде нещо от себе си, ще бъде пълноценен към всички, към цялата общност. Ще направим нещо за нашите деца. Защото няма да мога точно го цитирам, но е казано, нали, истина е, ако не станем чисти като децата, няма да бъдем приети в Божието царство. Има една такава притча, нали, за египетските царе, че когато отива на другия свят, слагат му сърцето на едната бездна, на другата едно перо. И ако той не може да отиде с чисто сърце, се накланя обратно бездната. И затова ние ще работим за една промяна, защото и времената се менят. Надявам се на другия път и нататък да говорим и за това нещо, какви са етапите, какво се променя нашата планета, какви са нашата и каква трябва да бъде нашата промяна. И на всичкото отгоре, когато преди 2 години оказах това нещо, още преди 2 години, когато правихме парка, тогава го лансирах за Аида, ето ние сме се събрали природа. И трябва да се върнем природа, нашия род, ние да се изградим по-стабилни връзки в рода и между нас, заедно да можем да живеем заедно в рода, защото, както тя много добре знае на всички семинари, както казват, род по род, над род или народ. Аида Марковска. Благодаря, Живко. Добър вечер! Здравейте, уважаеми дами и господа кметове, скъпи приятели! За мен е огромна радост да съм при вас в Трилистник на тази хубава сбирка, да се събереме и да си поговорим за рода и за това какво можем да направим наистина, за да се пречистим и да бъдем едни по-добри хора. Изключително нужда имаме в днешно време да вярваме в хубави неща, да се свържем с добри мисли, с добри надежди, да погледнем напред, защото май всичко друго, което ни залива, не е толкова чисто и не е така добро. Да радвам се, че сте тук тази съботна вечер и аз съм щастлива, с моите приятели съм тук, с моите колежки Тони и Ваня, с Христина и Ивон, които идват с мен, за да чуят за, не знам, сигурно 100 път, колко е вълнуващо да си свързан със своя род, със своя корен, колко е хубаво да знаеш чий си, на кого принадлежиш. Най-хубаво е това да се говори на село, хора, защото вие ме разбирате какво ви говоря. В големия град хората се отчуждихме един от друг в такава степен, че не знаем как се казва съседа ни изобщо. Да не говорим здрав ли е, болен ли е, какво му не е наред или какво му е наред. Виждаме го, колата му виждаме повече от него. И по този начин не можем да се свържем човек с човек. Нито парк да направим, нито градинка, нито нищо добро. Не можем да се измажем в ходовете даже, но там се докарахме. Но тук на село не е тъй. При вас все още е онзи хубав дух, в който хората се срещат, познават се и си казват здравей Мария, здравей Иван, здравей Стоян, познават се по име. Знае се кой на кой е син, на кой е дъщеря. И това е едно събиране на душите и сърцата, макар и може да не се долюбваме до край, да си знаем и кривиците, нали? Защото ние много обичаме да си знаем кривиците. Но когато ти се запали плевнята или ти падне тока и спре водата, първия към който се обръщаш все още е съседът.
Това е огромната разлика между хората, които живеят на село и тези, които живеят в града. Няма друга. Нито в образованието, нито в способности, нито в ценза. Природата, да, но разликата е, че в града, когато ние се паднем в беда, когато някой разбойник влезе у нас и ни тропа на вратата, ние първо взимаме телефона и се обаждаме на 112, защото не си знаем съседа, ние не знаем на кой да звъннем. На то с отдялосно, отляво, горе, къде да търсим помощ. Да викаме през тераста кого. Докато на село все още, когато някой разбойник се появи, първия с който се свързва е съседа и другия дай да грабваме сопите, да гоним разбойниците. Тъй, че духът, който свързва хората и спойката е тука, при вас. И затова езика, на който аз говоря в моите лекции, въпреки че говоря на всички българи, тук е разбираем. И не ми е трудно, няма дори какво да обяснявам и разяснявам колко е важно да си присвоите си. Сега младите хора, разбира се бунтуват срещу тази идея, защото времето дойде такова, че ги учим младите, че всичко зависи само от тях. Само от техните способности, от тяхната вяра, от техния талант, от техният стремеж и липса на мързел. Ако някой иска да сполучи в този живот, обясняваме му, че всичко зависи от него. Така ли е? На пръв поглед е така, приятели, защото всички деца ходят на училище, возят ги с колите. Ние ходихме на училище, сега ги возим на училище децата, нали? Това има голяма разлика. Всички ги возим децата на училище, ходят в хубави училища, преподават им разни неща, прибираме ги, ходят на спорт, на пиано, на английски. Имат еднакви възможности пред себе си от тази гледна точка погледнато. И действително, на пръв поглед изглеждате и сякаш от тях си зависи как ще напреднат. Но кои са те? Кои са те, нашите деца? Ние вярваме, че те идват на света чисти бели листове. Чисти, абсолютно с нищо не обременени дечицата. И ние ги формираме с нашето възпитание. Децата идват чисти и бели от към грехове. Те нямат нищо лошо, което самите те да са направили, защото са малки. И защото още не могат да творят нито добрини, нито злини. Това са дечица. От тази гледна точка те наистина са абсолютно невинни. Но защо тогава те боледуват? Защо тогава плачат? Защо тогава страдат? Че някой път и повече от възрастните хора. Ако всичко това, което ние наричаме зло на този свят, беше свързано с греховността, с погрешките на човека, то тогава децата, хората поне до 10-15 годишни, не трябваше да имат никакви проблеми, защото едва ли творят някакви злини. Случило се в първи клас да разпорим някоя жаба, да видим какво има вътре, или някой охлев, нали? Но това е тавана на детските зулуми и общо взето до там може да се стигне. Но така ли е? Светът е болен още от децата. Пълен е с болни дечица. Какво носят те в себе си? Кое всъщност ни прави скръбни и нещастни, както казва поета? Кое ни отдалечава от красотата, от доброто, от щастието в този живот? Нашите избори, без никакво съмнение. Но преди това, преди да стигнем до тези избори, ние също сме направили своите избори. Направили сме изборът за рода и семейството, в което да се появим. Душите избират своят баща и своята майка, избират своите два рода, за да се появят на този свят и да започнат да минават по пътя на своите предци. Ето, тук започва историята, която аз знам в детайли, която мога да разгадая, мога да ви разкажа, мога да ви опътя и вас. Пътят на предците. Всички ние идваме на този свят с паметта и това, което предците ни са преживявали. Никой от нас не си тръгва от този свят с скърбите взети със себе си. Така ни се струва, че когато си отидем и когато духът ни мине от другата страна или душата ни излети, всичките ни скърби ще престанат да съществуват. Да, душата отива при Бога, минава си по пътя през чистилището и се отива при Бога. Скърбите къде остават?
Това, което си минал, това, което си направил, това, което си създал, къде отива то? В какво се превръща? Това е памет, скъпи приятели. Това е народна и родова памет. Тази памет отива към децата и към техните преживявания в този живот. Още от съвсем мънички те започват да последват стъпките на родителите, на предците, на бабите и дядовците, на тези преди тях. Това е много интересно да се наблюдава, защото всяко едно детенце, когато се роди, свекървата, и не само, го поглеждат да видят сега носа на бащата ли е, на дядото ли е, косичката на кой е, като кой гледа, суче като еди кой си или не иска да яде като еди що си от рода, за да го разпознаят като родово дете. Всеки един човек, колкото и да смята, че е интелигентен, начетен, умен и тъй насетне, първото нещо, което прави, когато погледне личицето на детето, неговото дете, търси чие е това дете, на кого прилича. И това е една велика радост, която откриваме, когато видим лицата на децата си, защото там откриваме нашите черти. Цялото е на баща си. Казват всички майки, които са родили децата. Цялото е на баща си. Това, между другото, е абсолютен биологичен феномен. Това е абсолютна истина. Всички деца приличат на мъжа, с който живее жената, майка им. Реално, ако е родният им баща, на него, ако е някой друг, на този. Защото в биологичните видове бозайниците имат такъв инстинкт, че ако не е негово детето, котката отива и му откъсва главата. Това сте го виждали на село. Знаете, че мъжките котки откъсват главите на потомството, което заподозрат, че не е тяхно. Биологичните инстинкти на хората са не съвсем така жестоки, но децата, които се раждат, човешките ни деца, малките бебенца, приличат първите дни и месеци на семейство на мъжа, на бащата. За да може той да познае това дете, да каже, това дете е мое, това дете аз съм го създал. Защото майката го носи 9 месеца. Тя го ражда, тя усещала сърчицето му, тя го държи на гърдата си и за нея това е много по-лесен процес и въобще няма въпрос там, нали, какво се случва. Докато за бащата трябва да мине през това. И тъй детето прилича на този човек и той се го познава. И за да може, вижте сега българския род колко е умен и интересен, за да може пък бащата да е абсолютно уверен и сигурен в това, че той дете е негово, ама бащата не е достатъчен, трябва и свекървата да е сигурна, че и свекъра и той да е убеден, защото знаят ли снахата, нали? Снахата по най-умния и мъдър начин нарича ето и мънинкото на свекъра или на свекървата. Тоест, ваше си е. Той дете е на вашия род, на вашето семейство, аз съм го родила, аз съм майка, но вие ще си го познаете. Защо е необходимо това, приятели? Сега в днешните 20 години на 21 век това не струва малко тъпа идея, честно казано, защото майките, днешните майки, каквото и да е, особено ако не са съвсем маргинални, спаднали някакви хора от обществото, може сама, без свекървата, без бащата, да си отгледа детето. Няма да попадне. Ще успеят. Не е лесно, но самотни майки, колкото искаш. С повече труд, с повече усилия, с малко помощ от родителите, това, обществото и то дава някакви помощи, пари, но и ще се отгледа и дете. Но това е сега. Сега, мили хора. Само преди 50 години не е било така. Ако не те познае баща ти, ако не те припознае семейството на баща ти, излизаш на улицата и ставаш, няма да кажа думата, не е приятна, не е прилична, хели па да ме записват с тази дума, ставаш такова извънбрачно дете. И тази твоята майка става не много уважавана жена. Вижте колко меко ви го казвам. Вие ще се досетите по-сериозно. И така, това те обрича на страдания, това те обрича на глад, това те обрича на мъка, на всичко, което не е приятно и не го искаш в този живот. И това е много скоро, преди 2 поколения едва. Едва сега децата, родени извън брака, никой не се интересува дали са всъщност от брак или не. Записват го в детската градина, никой не ги пита, майките и баща ти женени ли са? Сега няма такива въпроси. Но аз, когато бях дете за детската градина, моите родители са ги питали. И преди мене също.
Аз съм малко над 50-то, малко. И очевидно за тези 50 години са се променили толкова драматично тези неща. Но това е само външния пласт. Реално сърцата, паметта на родителите са си същите. Надеждата, стремежа това дете да е твое, да е твоя кръв, твоя мисъл, да е наследило твоите таланти, способности и някои злуми, да ги правиш, това е надеждата на всеки един. Особено на българина. Българинът, като идея и разбиране в света, създава децата си, за да създадат деца. Разбира се, има идеята да стане голям човек, но това е в втори пласт на мечтата на човек. Сега хубаво е, ако синът и дъщеря ти станат хубави и големи хора. Нали? Те смисъл направят нещо, способни са, талантливи са, направят някакви неща. Това би било прекрасно и удовлетворително. Но не е най-важното за българина. И до сега е така. Може да ви се струва странно, но и до сега е така. За българина най-важно е детето какво да стане. Кажете ми, бе, подскажете ми. Образовано, да. Да не е някое глупаво дете, простичко, нали? Но не, и това не е най-важно. Аз сега ще ви го кажа. Да. Точно така, госпожо. Правилно. Но най-голямата надежда, пак не е тази. Ето госпожата почна да напипва отговора. Да се ожени и да има деца. Ние създаваме човека, за да се ожени и да има деца, бе, хора. Да, ако стане красив, умен, талантлив, способен, супер, много хубаво, много сме щастливи. Ама представете си сега, вие някой няма нужда да се го представи, защото го живеете. Имате си един много хубав син. Хубав, умен, завършил университета, спортист, инженер, архитект. И си няма приятелка. Няма си жена. Ей го на 30, 35, на 40. Радва ли ви, че той е толкова готин? Ето. Вижте къде идва в българското сърце истината. Аз съм те отгледал, дал съм ти от мене всичко. Носил съм те на ръце, хлябът съм ти го слагал в устата. Ти трябва да станеш човек и като му кажеш, че трябва да станеш човек, направи същото за следващия. За този, който иде след мен. Направи го, за да може да знам, че родът ми продължава. И сега, ако някой от вас се изкриви сърцето и ми каже, че не е точно така, важното е да са живи и здрави, ще се съгласа с него. Но пак знам, че ако неговият потомък, дъщеря или син, по някакво стечение на обстоятелства не може да продължи рода, мъката си се загнездва в човека и си живее там завинаги. Българинът иска, приятели, да си чуе името. Знаете ли какво е той? Не е да го пишат във вестника. Не е той. Какво значи да си чуеш името? Да имаш внуче с твоето име. Представете ли си, да си чуеш името не е да те кажат на телевизора. А да си чуеш името означава да има дете с твоето име. Защо ни е важно? По тези причини, които ви казвам. Първо, да припознаеш себе си в продължението на рода. И после да знаеш, че след тебе идва някой, който ще довърши мечтите ти. Ще направи това, което ти не си успял. Ще даде от себе си още на този свят. Следващата градинка, следващите дървета ще посади. Ще облагороди още повече местото, откъдето сте. Тази надежда е много жива в българина, много вярна, много силна. И тя остава в нас до края, до последно. Мислите, че при всички хора по света е така? Не, не е. Само при някои народи това е точно така. Има народи, които имат съвсем други стремления, съвсем други идеи. Някои са воинстващи народи, искат да заграбват земи, други са строители, искат да построят най-високите небостъргачи на света. На трета и четвърта линия има колко деца ще имат и кога ще случат тия неща. Особено тези народи, които имат по 5-6 жени на един мъж, нали, там, която и както роди, се е добре. Просто спецификата на нашата народопсихология е такава, че ни държи здраво в рода. И вижте сега, светът на 21 век ни дърпа в една посока и ни казва, виж какво, първо не е ясно от кой пол си. Сега,
ти можеш да си мислиш, че си от това, може да си решиш утре нещо друго или трето, каквото искаш. После не е сигурно, не е важно дали се ожени. Въобще не е важно. И сам човек е семейство. Това сега се твърди и то много усилено. Семейство от един. Това е оксиморон, дървено желязо, нали? То няма, но така, семейство от един. Значи можеш да останеш сам. След това ти казват, не е задължително да даваш имената на децата си на твоите родители. Избери нещо красиво, нещо, което го няма във вашия род, да е съвсем уникално за това дете, различно и това дете да бъде отделено от своите прародители, защото не са много готини хора. И тъй насетне, и тъй насетне. И в крайна сметка светът те дърпа натам, а вътре в тебе, паметта ти говори съвсем други неща. Тя ти казва, виж къде са твоите хора, виж какво могат, виж и ти какво можеш, дай да се свържа с тях, дай да им се обадим, дай да отидеш на село при вашите. Сега някои идват само за бурканите, но то пак е нещо. Защото това е плода на земята, откъдето идва храната. Затова връзката с нашия род е свещена за българина. Имам своя мисия, заедно с всички мои приятели и хората, които ми вярват. Да върнем това усещане на българина, колко е важно семейство и рода. Аз смятам, че това е спасително за нас. Не би било, ако ни беше важно на предците. Сега да си го измисляме ние и да се вкопчваме в някакви такива идеи, сега тепърва, едва ли щеше да е ползотворно. Обаче това е древно, старо, много, много векове назад. Нашите предци знаят, вярват и са усещали, че семейството е корена, родът е връзката с този живот. А това се оказва вярно. От всичко това, което правя аз, всичко това, което работя, доказателствата са безкрайно много. От рода идва сила. От рода идва енергията, с която ние се захранваме, за да живеем. И днес, от сутринта до вечерта, и утре, и след 5-10 години. Оттам идва силата да се раждат децата. В нашата школа имаме един такъв почин, който тръгна от мене. Е много готин, много хубав. Си броиме колко бебенци след родова терапия са се заченали, появили. Само при мен са близо 80 вече. А колегите почнаха вече десетки да трупат. Това е резултат от не нашия труд само. Това е резултат от осъзнаването на семействата, колко важно е да продължиш себе си чрез своите таланти, чрез своята опитност и най-вече като създаваш деца. В днешно време да се създават и възпитават деца е едно от най-трудните неща. Нашите родители не беше много по-лесно, но съвсем в друга посока им бяха трудностите. Стигаше ни да имаме една филия с лютеница и да сме навънка с колелетата или с топките. И това беше гледането. Сега, колко да са ни гледали, не са били лоши родители, в никакъв случай. Просто така беше, така се случваше. И ние наистина имахме хубаво детство. Никой от нас не е нещастен от това, че майка му не е седяла до него, да му пише домашните, да го води до училище и да го връща, и да го води на футбол и да го връща, или да го учи да свири на пиано. Който можеше, го правише. Който не може, не го правил. Но ние бяхме щастливи хора. А сега родителството е зверски трудно. Аз изключително много се чувствам на младите хора, които имат мънички деца, защото те тепърва се сблъскват с тази трудност. Всяко дете да му дадат най-възможното много, което е. Да не е като всички. Ето разликата. Нас ни учеха да бъдем като всички. Ти трябва да си като всички. Да не се отличаваш много, това ти дава способност да оцелееш. А сега децата ги учим и е правилно, защото сме в нова ситуация. Да бъдат различни, да не са като другите. Само, че тук стане нещо много сложно. Когато му казваш, ти си различен, ти не му казваш на кой прилича. Разбирате ли? Ти си различен, но на кого приличаш? Колко си различен? С какво си различен? Това, което те прави различен, добро ли е? Или не е добро? Може да си различен с нещо хубаво, а може да си различен и с нещо не толкова добро. И ние им даваме модела. А модела къде е? Защо не го даваме? Не го даваме, защото ние самите не вярваме в този модел. А модела сме ние. Самите ние. Децата нямат друг модел, освен нас. Родителите, бабите, дядовците, другите деца в семейство. Това е модела, което след всяко дете има. Той няма да вземе от някъде другаде нещо друго. Наскоро една моя колежка написа,
Ами от кратунка кратунки, от маймунка маймунки. Нали? Логиката е такава. Каквото му покажеш, това ще се получи. А ние се стремиме да направим от децата нещо различно, уникално, невиждано и нечувано, да не прилича на нас. На кого? Ако се казва Клеопатра, това прекрасно българско име, на Клеопатра ли ще прилича? Или на баба си Пати? Аз залагам на втория вариант. Така че да се опитваме да модифицираме децата в някаква посока, която и на тях им е трудна, на нас, е най-малкото нелепо. Какво предлагаме ние, родовите терапевти? Вижте себе си, вижте рода си. Погледнете към миналото на своя род. Защо това е важно? Защо е много важно да познаваме историите в рода? Защото историите са разкази за болка, разкази за премеждия, но и разкази за сила и преодоляване на болката. Разкази за успех. Да, бяха гладни години, казваше моята гъла. Такъв глад са преживявали, когато тя е била млада с малки деца, който ние с вас не можем да си представим, хора. Наистина. Те са имали една кокошка за една седмица, примерно един хляб за 3 дни за 7-8 човека. Не можем да си го представим това. Тя каза, такъв глад беше, но справихме се. Ето това направихме, това обясняваше как лъжала децата, че топи хляба в олио, пък тя не е имала олио, ми по-го топяла там, да го ядат, защото сух хляба на децата, не е вкусен. Но каза, ето това правихме, това и успяхме, минахме. Това са победи, това са и нещастия. И в този род, в който глада е бил толкова жесток, а това са били множество от нашите родове, почти всички, малцина са имали какво да ядат. Говоря в годините преди около двете войни световни. Ние с вас го преживяваме сега този глад. Ние с вас го преживяваме, обаче понеже няма недостиг на храна, не можем да кажем, че хляба не ни стига. Какво правим ние? Ние се презапасяваме с хляб. Ние се презапасяваме с храна. Защото нашите клетки, нашето съзнание казва, гладът е страшен, гладът е лош. Ако стигнеш до глад, децата ти може да умрат. Затова трупай. И ние почваме. Затваряме буркани, 500 буркана с лютеница, 20 с компоти, троши, чушки, бидони. Сега всички имате бидони. Между другото, много обичам зелев сок. Някой ден ще дойда, като ви е готов, да си наточа. И всичко това е вътрешния стремеж да не останем гладни. Не ни прави глупави обаче хора. Това ни прави дълновидни, имайте го предвид. Опита на предците ни не е само болка и страдания. Той ни дава възможност и да разберем силата си. Колко велика е тази сила. Ма не дей го затискай сега, дека си шуми детето. Той е мъничък. Как се казва? Да е жив и здрав. Хубаво е. На дядото? Еми как? Ей, така си трябва. Това е хубавото на селото. Ще пази тези важни неща. Днеска слушам един подкаст, приятели, в който дискутират за американските президенти. Не беше нещо особено, обаче разказват за Джордж Буш. И сега говорителя, той дето обяснява за Джордж Буш, казва сега на Джордж Буш баща му, Джордж Буш старши и неговия дядо Джордж Буш още по-старши и той е младши и той е по-младши и там баща и син са с еднакви имена 4-5 поколения. Всичките са Джордж Буш. И той човек се опитва да обясни за кой говори, ама нали старши, по-старши, най-старши, пък еди кой си най-назад. Свикам, гледай сега колко ни е на нас хубаво наредено. Значи баща и син се разменят имената и така си върви. Стоян Христо, Стоян Христо, Стоян Христо. Ама съзнай през поколение името се предава. А там се предава от поколение в поколение. Те имат други традиции, други разбирания за тези неща. При нас е много готино, защото внука, който вземе името на дядо и на баба, всъщност казва на рода си, аз продължавам напред. Взимам от вас всичко, което вие искахте да направите и ще го направя аз с нови усилия, с ново време, в нова обстановка ще го свърша. Това е огромна надежда за българския род. Огромна сила е да имаш внучета. Аз и до сега чувам хора, дори не толкова възрастни, може да се каже, че около 50, 55, 60 годишни хора, които им е мъчно, че внуците не са кръстени на тебе. Веднъж спорих с една Галя, много, много готина жена. Запомнила съм името, защото
беше ми казал, влизайки още при мен, и ми каза, аз не си харесвам името. Нищо му няма на това име, според мен си е много хубаво. Но жената казва, аз цял живот не съм си харесвала името. И казах на моите деца, няма да кръщавате на моето име. Каквото си изберете, само да не е на моето име, хич не го харесвам. И съответно, разбира се, децата послушали и дават други имена на децата си. И аз се питам, добре бе, Галя, защо не си обичаш името? Дай да разберем. На кого си кръстя? На дядо Георги. Естествено. Не е Гергина, както трябва да е, ама на дядо Георги. Какъв беше дядо Георги? И тя започва да разказва една доста тъжна история на този човек, който е бил обезглавен, след като е бил мъчен дълги месеци в едно подземие на едно полицейско управление и накрая обезглавен. И то по много идиотски начин, много грозна история, жестока история. И тя казва, този дядо Георги, аз не съм го познавала, не съм го виждала и съм ме кръстили на този човек. И тя поела върху себе си идеята, че животът е несправедлив, животът е грозен, живота не става, не струва. И тя не иска тази идея да я дава на следващите. Неистово не иска. Тя иска за тях всичко да е различно. И затова забранява на децата си своето име, което нищо му няма на самото име. Но идеята, че човек с това име е преживял такива огромни нещастия, я възпира тя да пожелае следващите да имат нейното име. Почетахме дядо й. Разказахме за него, написа тя приказка за него. И когато продължихме да се срещаме при една от срещите, тя каза, знаеш ли, Аида, то моето име не е чак толкова лошо. Всъщност, името ми означава сила. Означава, че мога да преборя лошото, да преборя змея. И почна да си го празнува на Гергьов ден. Ето това се казва осъзнаване. Това, което ви разказах, се нарича осъзнаване и всъщност родовата терапия, ако се чуете каквото и чудо родова терапия, представлява този процес. Когато се връщаш назад до предците, за да разбереш защо ти обичаш или не обичаш нещо, защо ти е хубаво или лошо, защо не си здрав, защо си избрал определена професия, на къде отиваш, за себе си да намериш отговора. А отговора винаги е в предците, мили хора. Защо винаги е в предците? Не е в обстановката, не е в фирмата, не е някъде другаде. Защото всичко, което идва за нас, идва от предците. Само оттам ние можем да наследим, да видим моделите, да получим моделите. Моят баща имаше, светла му памет, един разказ за неговата младост, как отишъл да учи в механотехникума. Обаче като в София. Обаче той от Пловдив, нали? Пратили го в София да учи в механотехникум и той като се видял без баща и майка на 15 години, че е свободен и решил, че няма да ходи на училище и цял ден по улицата и нацвакал двойки. Беше казал от 15-20 двойки, че съм му имал. И когато пише писмо директора на техникума до баба ми, че този нейния има 15 двойки, баба ми отишъл в София и го опардашила, разбира се, и го вкарала в пътя. Но за това беше за баща ми един разказ, който той със смях го разказваше, как после стана отличник. Няма преди 10 на 15 дни, моята сестра вика, това мое не ще да учи. Сина и викам, племенника ми, защо бе, нали, той сега влезе в гимназията. Да, вика, изведнъж, както беше отличник, изведнъж спря да учи, не ще да учи, не мога да го накараме. Вика ми, той просто повтаря баща ни, не се ли сещаш? Дай да му разкажем тези истории. Започнахме да му разказваме на младежа за тези истории, да му казваме, че няма нужда да прилича в това на дядо си. Той без той прилича на него, защото е умен, интелигентен, красив и т.н. Няма нужда да прави 15-20 двойки, за да прилича на дядо си и да го почита. Младежа колко чу, колко не, защото беше с слушалките, между другото, докато се опитвахме да му внушим тази история. Кима така, каза добре и престана да носи двойки. Просто повиши успеха си значително. Значи и със слушалките беше чул някакви неща, беше разбрал историята, което идва да каже, че е достатъчно да се разкаже. Подсъзнанието е будно, то стои отворено и слуша. Внимателно слуша. И аз знам, че него го очакат хубави дни и добро бъдеще, защото ако той продължи да повтаря дядо си, той ще повтори хубавите неща. А там, където се изкриви от пътечката, защото и баща ме е кривал от пътечките, ние знаем историите и ще му ги разкажем. И ще го предупредим. И той ще избере нещо друго. Ето ви е терапията. Сега вие се сещате вече, че бедата идва, когато не знаем.
Значи, когато знаем, ясно, нали, то разказваш го, почиташ го, обясняваш го. Ами ако не знаем, какво правим тогава? И сега тук вече родовият терапевт баш си идва в работата. Родовият терапевт знае езика на рода. Той познава по какъв начин родът говори, с какви изразни средства се разполага рода и започва да разследва езика на рода. Пита ни за много неща. Родовият терапевт пита довереника за такива неща, като например дали е кърмен, колко време е кърмен, как се е родил, баща му учил ли и къде е срещнал майка му. С този въпрос много съществувам хората. Казва, майка ти, баща ти как са се запознали? Хората казват, какво значение има това? Огромно значение има за родовия терапевт. Баба ти и дядо ти как са се запознали? Защото има огромна разлика, ако баба ти и дядо ти са се харесали на хорото, хванали се на хорото и са се харесали и майка ти и баща ти са били годени и техните родове са съгласни, а съвсем друго е, ако баба ти е влачена мома. Т.е. е открадната от хорото, против нейната воля. Това са два различни казуса. И тия две двойки може да са жени щастливо да имат по 6 деца, но това са две различни съдби. И два различни модела отиват към внуците. И всичко това ние го търсим. И когато разследваме живота на довереника, ние разбираме, че там някъде има съответната травма. Ако чуем разказ, например, от млада жена, че тя сменя партньорите, но никога не стига до този, който я на сърце. Никога не намира такъв какъвто иска. Все попада на един и същи типаж, не много приятни и любезни, да кажем, мъже. Ние знаем, че някой от бабите е била женена против волята си, не е харесвала съпруга си, цял живот е живяла с това. Защото сега да се разведеш и така, или да се разделиш. Ама тогава не е било тъй. Разделите са били много сложни, много трудни и практически невъзможни. Така че нашият живот разказва историята на предците. И ако във вашия живот има нещо, което ви стяга, нещо, което ви убива, което не ви харесва, не обвинявайте предците. Няма смисъл от това. Не им прощавайте. Това пък е пълно безумие. Нали? Не тръгнете в тази посока, че им прощавате. Защото никой от вашите дядовци не е направил някой злом, за да ви обиди вас лично и да ви стъжни живота. Или преди да сте се родили още. Трябва просто да разберете нуждата да се случи това. Неспособността да бъдеш друг, неспособността да вземеш други решения. Стегнацията на обществото, опътването в грешна посока. Когато всичко това ви се изясни, вие ще разберете, че предците ви са били хора, заслужаващи уважение. Направили това, което могат в обстоятелствата, които са им дадени. И по този начин вие ще разберете и смисъла на това, което се случва с вас и лесно ще го промените. Ще кажете, аз почитам предците си осъзнато, със собствени усилия и няма нужда да ги почитам през страданието, което живея. Това се отнася до болестите, отнася до самотата, отнася се до гнева, обидата и всичко, което ви разстройва в този живот. Това е връзката ни с рода. Родът е организирана, мъдра структура от хора и сили и тя води руслото на всеки един от нас, тази структура, този род. То ни опътва на къде да вървим и ние вървим натам. То няма друг начин. Но ако го вървим с разбиране този път, ако знаем откъде идва рода ни, можем да провидим и в каква пътека ще продължи напред. Можем да разберем къде ни води и да изберем по-лесният път. Не да избягаме от същия път, а да не стъпваме в дупките, в тръните, да изберем по-чистата пътечка. И така да ни бъде по-лесно на нас и на децата ни. Какво да направите, за да подпомогнете своите родове? Разказвайте. Не пазете тайните. На децата се разказва като Митко, най-хубаво крила е детето. Разказваш му какви си ги вършил, детето те гледа, гука ти, то го чува, но не го разбира, но го запаметява в подсъзнанието. Защото когато им разказваме, ние казваме така, разказал съм ти, за да не направиш същия избор като мен. Ти си свободен да направиш друг избор. Аз пак ще те обичам и ти винаги ще си мое дете. И така всичкият живот, вашия, на другия родител, на
неговите родители, на вашите родители, всичко, което знаете, разказвайте на децата си. Когато станат по-големи и вече започват да разбират думите, почвате да разказвате приказките. Вадите книгите с приказки и създавате и вие приказки за вашия живот и разказвате всичко това по приказен начин. И приказката е лечебна. Приказката е най-красивият лечебна практика, която имат народите по света. Всички приказки са лечебни. И напоследък тази глупост да махнем лошото от приказката, само да е позитивна, това е невъзможно, това не е приказка, това е нещо, което не знам каква работа върши. Лошото трябва да присъства, защото то винаги е побеждавано от доброто в приказката. Иначе какъв е смисъла? Разказваме им житейските истории, пропаданията, издиганията, всичко свързано с нас. Намесваме доброто вътре, като добра фея, добра сила, като кон еднорог. И по този начин освобождаваме децата си от това, което не искаме да повторят за нас. А не да му викаме не прави като мен, защото така много трудно да се случи това нещо. Аз обичам да оставям много време за въпроси. Така че ако желаете, имате въпроси относно това, което ви разказах, и всичко друго, заповядайте. Благодаря ви много. И как не ви омръзне? Не случайно, естествено. Радвам се, разбира се. Сега съм един конкретен въпрос. Слушам ви. Ако разбрала за някаква такава родова травма и в същото време съм на 99% сигурна кой я изплаща, така изкупува и отработва, както вие използвате така за това отработва. Точно така. Но този човек идея си няма за какво става въпрос. Аз какво трябва да направя? Да му разкажа. Чакай, не. Не, приказка на възрастен човек малко по-сложно. Не, много зависи какъв ви се пада. Ако вие сте по-старша в рода от него, т.е. той е ваш син, дъщеря, племенник, племеница. Сега, ако сте по-старша, можете директно да му разкажете, че има такова нещо и може да се отработи. Но ако не ви е близък човека, а особено ако отдавна не сте така си имали приказката, нека да си отработи каквото му е дадено от рода. Не сте задължена, да, нямате никаква задължимост прямо този човек, освен ако той не дойде лично при вас по някаква негова проблясък и не каже, братовчетке, защо се на мен ми се случват тия работи? Тогава вече то се разбира, че той има директно питане и тогава може да кажеш, слушам там една жена и да, ако искаш чуя ти, виж, може би ще разбереш. Но на по-старшите от нас не можем да им наливаме акъл. Те си носят това, което си носят. На по-младите обаче можем да им наливаме акъл, докато са млади. То е опасно непоисканото добро, така е. Имаме много истории с това непоискано добро, но не е точен израз за непоискано добро, но да, така се да, за да се разберем за какво става въпрос, така ще го наречем, да. И другия ми въпрос е, как мога да разбера, че някой, който си е записал част при вас през това система, приложение или както софтуер, да. се е отказал по някаква причина, аз мога ли да взема? Го проверявате всеки половин час. Нали? Да, много се извинявам на всички мои доверници, приятели, които искат да се срещнем. Аз наистина работя много, старая се, но не мога да срещна всички хора, които искат. Просто на физически не успявам. И какво моята мъдра глава в кавички измисли следното. Дай да науча другите хора, но той дето правя аз и те да се включат. Така че моят съвет е да се обърнете към колегите от школата. Те са обучени от мен. Аз съм ги удостоверила за това. Доста ги тормоза, докато ги уча. Направо си ги тормоза сериозно, за да съм сигурна, че всичко знаят и знаят. Така че може да се обърнете към някой от тях. А конкретният отговор на вашия въпрос е, има там един телефон, обаждате се и казвате да ви се обадят, ако някой се откаже от часа и попадате в един доста дълъг списък, които
който моите асистенти преравят от време на време. Но ако имате достатъчно търпение, вашия час ще дойде и ще си говорим. Да. Сега вече, ако Бог позволи да не доживеем, но ще доживеем и ще... смятам да работя още поне 10 на години, но вече имам доста добри колеги и наистина може да им се доверите. Още повече, че повечето от тях, когато срещнат някаква трудност при работата си, се допитват до мен. Част от моята работа е това да ги наблюдавам и така да им помагам и това се случва. Да. Аз ви благодаря. Да. Понеже говорихме за кръщаване на децата на предците, тук поне, доколкото знам в селото, има поверие, че не е хубаво да се кръщава на починало. То не е само вашето село. По принцип е така. Да, това си е българско поверие. Ще ви обясня защо. Има логика в това. Има цели народи, за които кръщаването на децата на починал е просто задължително. Защото починалият е небесен ангел, той има само положителни черти и съответно това той ще протектира и пази детенцето. Но нашия народ има друго вярване. Той вярва нещо по-смислено, по-свързано с живота. Българин е много практичен и свързан с живота човек. Нашето вярване е следното. Когато дадем името на жив човек, на жив предтеча, той ще подпомогне в живота това дете, ще бъде негов ментор и това изобщо наистина е вярно това, защото аз съм говорила с много хора, които, да кажем, са 4-5 първи братовчеда, но само кръстения на дялото получава 50 стотинки повече за сладолед и 2 бомбона повече, защото е кръстена. Ами да, защото живият дядо и баба, на които е дадено името, се радват. Българин иска да даде радост при живе. При живе. Да, това е нашето поверие. Аз съм човек, който изключително вярва в нашите поверия. И не защото съм суеверна, а защото съм се убедила, че всичко, което нашия народ упорито твърди, че е така, то е така. И кръщава се на починал човек, само ако тето не е първо, не е първородно, тогава може да се почете починалият роднина. Или му се дава само буквичка, без да се дава цялото име, като е възможно да се даде име, което празнува на същия имен ден, но не е същото име. Примерно Стефан и Стоян са, да кажем, в един ден празнуват, може така да се подходи. Защото българинът не си е празнувал рождените дни хора. Това е модерно явление. Ако питате вашите баби кога са родени, половин са записани грешно, дали? Да, 3 дни назад, защото валял сняг, по черешо орен, кога цъфтяха ябълките, кога жънахме. Защото рождения ден не е бил отбелязван. Отбелязан е имения ден. Затова не се давало и... Моля? 1 декември пишат на 1 януари. Да, точно така. Да изглежда най-голям. Точно така, дали е най-малкия. Пък е коса от Васил и съвсем. Нашия народ си празнува имените дни. Уважава и обича името. Името, знаете ли, на български е как те викат. И аз употребявам този израз. Когато говоря с хората, аз казвам как викат баща ти. Хората съвременните малко се стряскат на този, защото не са свикнали. А това е много важно, защото името е звание, то те зовем те. На руски така ска, как ти бя зовут, как те викат, как те зоват. И нашия народ вярва, че освен хората, които зоват другия човек, майка му, баща му и близките му, човек е призоваван от щастието, от късмета, от болестите, от смъртта с името си. И затова се казва как те викат. Кой те вика? Как те вика? Как ти е името? И когато смъртта дойде и каже, аз търся Петърчо, и става най-стария Петър. И казва, аз съм тук. Ма съм вече на 80 години. Взимай ме. А малкият остава. Разбирате ли? А когато малкият се казва Джеймс, нали, и смъртта идва в рода, това е вярване на нашия род. Каза, дошъл съм да взема Джеймс. Има ли друг? Няма. Айде, тръгвай. Разбирате ли? Значи българина вярва в протекцията на живия човек и това има много смисъл. Ние сме свързани с земята и живота много, много силно. Слънчев народ сме. Затова. Имам въпрос по отношение на буквичките, понеже говорим за имената и за това, че кръщаваме децата си на нашите родители.
много от нас кръщават децата си само с буквичката, първата буква Да. на дядото или на бабата. С една симпатична дама като вас спорех в моя кабинет по тази тема и тя ми казваше, че сина ѝ, сега не помня как се казваше, наистина забравих, но беше с буквата А, е кръстен на дядо Атанас. Но беше съвсем различно от Атанас, нищо общо няма. Между другото, Атанас е безсмъртен, значи. И тя твърди, не, на Атанас е кръстен, защото е с буквата А. Аз викам, и тогава и аз съм кръстена на този дядо Атанас. Така излиза. Всички, които сме с буквата... Да, беше Александър. Те са Александровци, нищо друго не ми идва на къл. И просто така и казах, не може всички ангеловци, александровци, аиди да са кръстени на Атанас. Не става. Буквичката е важна, но самото празника на името е по-важен. Празника на името. Ако празнува на същия ден, значи е с това име. Ако не празнува на същия ден, не ето името. Моя син е Веселин и е кръстен, понеже баща ми е Васил, а майка ми е Виолета. Аз реших, че ще носи буквата Б. Но с дядо си са на Василев ден. Един ден, Да. спокойно. А Виолета артисва на Цветница. Да. Да. Един въпрос малко по-обширен за родата. Мгм. Сега от медиите слушам изселници, които са, няма значение на изток, говорим повече за Америка и Англия, понеже там са по-голями общности, се правят голями събирания, макар и хората отдалечени на хиляди километри, като казват, че българите празнуват еди къде си и си имат определени заведения, където се събират много често. Вярвам на медиите, не съм бил в това. И аз. И така. Но наблюдавам от друга страна, че тук хората някакси, родата някакси са пренебрегвани един друг. Макар и в по-малките населени места. От по-възрастни хора съм. Да, защото объркаха ни. Това казах. Времето ни обърква сега. Казаха ни, че не ни е важно, че е по-важно какво работиш, с коя фирма си. Законите юридическите ни объркват. Защото по юридическите закони от доста време насам, бая десетилетия, всички деца имат еднакво право на наследство, което е абсурдно в българската родова система. До сега все още срещам възрастни хора, които знаят, че момчетата получават наследство, момичетата не получават наследство. И това има защо е така. Най-големия получава най-много. И това има защо. Да. Сега изведнъж се появиха юридическите закони, не знам по коя юридическа система им хрумна, казаха всички деца по-равно. Добре, да, ама тя е четвърта сестра, женена в другия край на България и иска 5 декара от бащиното имане. Как ще ги гледа тия 5 декара? Ще ги продаде, ще го разпилее. 70 човека. Така, ще го разпилее. Българина си пази него, той не иска да се разпиля. Ето на най-големия, всичко пази го. Пази го, за да не се разпилее. И виж там, дай на сестрите и братята си нещичко и те да имат като спомен. Ама объркват ни, времената новите ни объркват. Ако си пазим нашето, няма да е така. Разбираш ли? Съвсем по друг начин ще. Защото ни научиха, че няма значение от кой пол си. Ти, не знам, мен ми струва много странно да не знаеш детето от кой пол е. Нали? Това ми се вижда, не знам, ненормално ми се вижда. Аз може съм някакъв много ретрограден човек, много стар, обаче то да реши на 10 години, нали? Сега то верно, че ние като бяхме на 10 години си сваляхме гащичките, се проверявахме, ама горе-долу знаехме от кой пол сме се. Сега вече съвсем се объркахме. И още един въпрос. Това не е въпрос, а казус такъв един. Значи, на имен ден, защо не се кани? А на рожден ден се кани. На имен ден не се кани, защото това е всеобщ празник. Идва се да се празнува името. Именика е задължен да черпи едно време, сега не знам моите дали го знаят, ти го знаеш със сигурност обаче, именика се поливаше обилно с вода. Така, да. Сега вече не нарушим човешкото достоинство, но защо се полива? За да го измиеш и да го приготвиш за новото, за това, което идва. Именият ден е много важен. Той за нас, българините, до сега си е много важен. Ние сега като започваме, сега влизаме в празничния именен календар, зимъска и се откарваме до Тодоров ден, така през 2-3 дни. Да, си караме те. Но това са празниците на нашия народ. И сега, верно, църквата привърза светците към тях, нали? Няма лошо и светците си почитаме, но факт е, че името е велико нещо. Името дава на човека сила, дава страст, дава енергия и то не самото име като звуци, а паметта за това име в семейството.
Ако знаеш, че 4, 5, 6, 7 човека преди тебе са носили това име, то те задължава да го пазиш това име по-силно, по-честно. А когато си абсолютно нов, съвсем ново име, ти не знаеш чий си, на кого си, какво пазиш, не си много наясно. Сам себе си пазиш. Значи, умирам си от това, дето сами си решават моите хора как си кръстят децата. Поводявам от това, защото всеки път обяснявам, че да, детето е здраво, живо, хубаво, дай Боже, така да е винаги, но е само оставено с едно единствено име в рода. И казвам, ще му вземеш куче, ще го кръстиш със същото име, за да са двама, че ако дойде да го търси някой, да се обърка. И така. Да. А защо не се кани на рожден ден? Това е следствие, защото не всеки знае кога е роден. На рожден ден се празнува в деня или следващия ден. Може и по-следващия, но никога преди. Да, това също трябва да го знаете. Преди самия рожден ден не се пожелава, но хубаво да си чуете всички пожелания на рожден ден, да си ги приемете, не се притеснявате и срамувате. Това си е наричане, благопожелание, много е хубаво. Всички тези неща, скъпи приятели, сме ги разказали в книгите. Носим ви 2 книги с Ваня. Едната я написахме заедно с нея. В нея са 10 закона на рода. Потоците на силата, от които идва силата към нас, тази бялата книга, ето тази богатство ни приляга. В нея са тези неща, които определят структурата на рода. Ваня написа втората част, която казва, че българинът вярва в доброто, в позитивното. Тя ще ви го обясни малко по-добре. И третата част написахме. Трета част се отнася до изобилието и богатството на българина, на човека богатството. Кое му е богатство на българина? Много интересна тази книга. Аз самата си четах с голямо удоволствие. А в следващата продължих темата, ето тази здрав род с ябълката, която е съвсем нова. Излезе миналия месец. В нея продължих тази тема, като се опитвам да разкажа на младите хора съвременната гледна точка през призмата на предците. Тя е предназначена за съвременните хора. Тази книга. Може би Ванчето ще ни разкаже за позитивното в книгата, която е написала. Но и толкова много научихме за депресиите и разстройствата, и агресията, и всички тия неща. Пък знаем толкова малко за талантите, добродетелите, щастието, щедростта. И аз съм убедена, че тази новата психология на щастието, талантите и добротата е психологията на българина. И много Живко с това почна. Да. Или това ни каза Живко, как си помагат хората. Точно. И аз вече имам цяла колекция от такива много вълнуващи случаи, в които опровергават всички тези глупави твърдения, колко българите сме били завистливи и такива, онакива и прочие. А всъщност ние сме един невероятно мъдър, много щедър по душа и по сърце народ, с голямо бъдеще за цялото човечество. Това е позитивната психология. Благодаря на Ваня. Както виждате, ние сме доста позитивни, доста открити. Не знам, имате ли още въпроси? Бих отговорила сразу. Заповядай. Само ако можеш с 2 изречения, просто да дадем насоки, какво е необходимо да направят, за да се направят една така родова карта? Това е добър въпрос. С квадратчето и кръгчето, нали? Знаете много добре за колко. Да, за геносоциограф. Да, и затова съм го сложил, нали, кой е със всеки, кой е бил пияница, кой е добър, кой е лош. Сега не всеки би могъл да направи тази сложна скица, защото трябва да познава символите вътре. Но това, което всеки би могъл да направи, е да опише своите роднини. Като ги опише от своя гледна точка. Не се налага да бъдете, как се казва, справедливи или обрани от към вашите чувства. Опишете рода си такъв, какъвто го знаете. Какъв е бил баща ви, каква е била майка ви, какви са били бабите и дядовците ви. Какво мислите за децата си? Ако го опишете това или го нарисувате на скица и го нарисувате с цветове, например, бихте могли само от това описание и тази скица да прозрете къде са несъвършенствата и травмите във вашия род. Къде има нужда да се работи още. Защото родът, когато го сложим в единно поле, започва да си разказва сам историите, логически ни ги разказва. Иначе ние работим с този инструмент Живко, той се казва геносоциограма.
Това е инструмента на родовия терапевт. Чрез него ние наистина достигаме до тайните на рода. Ние не сме ясновидци изобщо, не се занимаваме с такива неща. Ние проучваме рода, а родът, тъй като има логика в него, и то много сериозна, истинска логика, той си ни разказва историите сам после вече. Ние като ги видим, просто ги посочваме на хората, казваме, ето вижте, не ти ли прави впечатление това? И казва, да бе, винаги съм го знал, но чак сега го свързвам, че наистина е така и се повтаря и по този начин се случва. На вас ви трябва да и нареченото осъзнаване, т.е. да помислите за рода чрез осъзнаването за рода. Не е здравословно да заклемявате рода си. Аз не съм като тях, не съм като тея како сейки, нали, както Чудомир казва. И всъщност си точно такъв, точно както Чудомир го е написал. Нали? Това е смешното в този израз. Не съм като тях како сейки, ама ела да ти кажа. Защото си същото като тях. Същото е за всеки един. Ако вие казвате, аз не съм от този род, те са и такива, значи трябва да знаете, че се точно е и такъв. И вместо да се сърдите на тях и на себе си, анализирайте нещата. Погледнете ги с едно добро око. Към предците се отнасяме с уважение, с почет и уважение. Към децата с грижа и отговорност. Това е много важно. Това трябва да запомните. Хората съвременните не знаят какво значи да уважаваш баща си и майка си. Аз непрекъснато се изумявам как хората не знаят какво значи да уважаваш майка си и баща си. Просто нещо е това. Няма да му спориш с майка си и баща си. Няма да спориш с майка си и баща си. Те не разбират. Чакай малко, бе. Ти кой си, че разбираш повече от тях? Значи, почнете ли да мислите, че вашите родители са стари, скофели, не разбират, вие ще им кажете как стават нещата, вие вместо тях ще направите това или оно, иначе не изразявате почет и уважение към родителите си. Да, случва се да изкофеем старите хора, така е, но ти най-последното нещо, което трябва да направиш, е да кажеш, че баща ти е изкофял. Защото просто той е преди тебе, той е по-старши от тебе, през него идва силата в рода. И ако не искаш и ти да изкофееш на неговите години, по-добре се отнеси с уважение към него и научи на уважение децата си, както в оная приказка за дядото и копанката. Да. От друга страна, родителите, особено съвременните, трябва да знаят, че полагането на грижа за детето не е да го глезиш и да направиш от него един цар вкъщи, който каквото само зейни веднага му се дава. Не е това. Грижата за детето означава да го научиш да живее в здравословни граници. За да може да се предпазва само, когато теб един ден те няма. И това съвременното общество не го позволява. Не позволява да сложим здравословни граници на децата си изобщо. И много е трудно и на моите родители, и на възрастните. После аз казвам на моите хора, доверете се на старите неща. Доверете се сега. Не знам, по-възрастните съм сигурна 100%, за моите не знам, но нас като се разболеехме, ни разтриваха с ракия. Какво лошо има в това? Моите майки тичат с лекарства антибиотици. Разтри го, идите с ракия. Ко ще стане, бе? Ама как с ракия ще му изгорим кожата? Човек, ти няма с шльокавицата да го мажеш. Ще я стоплиш, нали? Ще загрееш, ще загрее го, идите. Или пък, като имаш синузит, не сложи му една турбичка морска сол тук на челото. Къде веднага с капките, кортикостероидните буташно са? Да, сега, ако вече много се разболее, ще го мислиш, ама дай простичките бабините неща да почнем. Сгрей му краката, охлади му главата и гледай да видиш как ще се оправи. Направихме много зулуми с малките си деца, защото не ни обясняваха ни, че това са стари работи, неважни работи. Не научихме децата на други неща важни. Не научихме, че като срещне по-възрастен човек, трябва да го поздрави. Аз не виждам. Съвременните деца не поздравяват. Не знам вашите как са. Пловдив няма едноте. Такова минават в хода покрай мен, минават, живеем в един ход, няма добър ден. Нищо. Родителите поздравяват, което е интересно. Родителят поздравява, детето не. Не обърни се към него, кажи му поздрави, това е нашата съседка. Така се учат децата. Защо трябва да ме поздравя детето на мен? Извинявай, че ви прекъсвам във връзка точно с този въпрос. Кой поздравява първи? Възрастният или по-младият? По-младият. По-младият поздравява по-възрастният. Не. По-младият поздравява. Защото по-възрастният дава тон и той с това приучва детето. Не, при срещата. Сега, ако върви родителя с детето, родителя поздравява след това детето.
Но този, който идва на среща е по-възрастен, той трябва да бъде поздравен. Като по-възрастният може да не отговори дори на поздрава. Но ние наистина учим децата. А защо трябва да поздравява детето? Ето това го отговарям в кабинета на моите родители. Защо трябва моят син да поздравява комшиите, съседите? Защото казвам, утре, ако падне от колелото си, разбие носа, комшията ще го донесе у вас. За това. Той трябва да знае, това е на Иван детенцето. Той ме поздравява всеки ден. Нали? Ето за това. Защото ние сме хора и ако не си казваме добър ден, ще се подминаме утре на пътя. Като стойта гледай. Ето за това. Защото трябва да се научим пак заедно, да се върнем към заедност. И заедното почва от семейство и рода, от махалата, където сме, от селото, къде сме. От тук почва. Не почва от Тръмп. Много ме интересува какво направил, какво спечелял или там някой в София, какво ги върши. Това е тук, при нас. Ако ние си пазим нашето, не може да ни разбие никой. Никой. Но научиха ни, че друг ни пази. И така. Заповядайте. И малко по-различен въпрос, който касае числа. Сега се сети. Числата, добре. Значи имаме следния случай. Бащата и голямото дете са родени на една и две и същи месец, но на дата 15. Малкото дете, следващото дете е пак на 15 дата, само че тази дата вече е избрана. Нали, смисъл, защото раждането е било секцио. Какво говори това 15 за Всеки род има важни за него дати, числа и цифри и важни за него сезони и месеци. Всеки род. Той има нужда от енергията на това число, от силата на това число. Числата също носят сила и енергия. И когато се повтарят числата в рода, означава, че родът ползва силата на тези числа. След време, след няколко поколения, друго число ще почне да се повтаря. Когато се промени енергетиката и трябва нещо друго да се случи. Така че ние в школата изучаваме този феномен. Той е на всеки род. Абсолютно. Народът ни наблюдава тъй наречените месечета, например. Хората, родени в близки дати една до друга, в един и същи месец, трябва да бъдат разделени. Народът ни ги разделя, за да не попаднат в една и същата съдбовна дупка. Там ядат два жълтъка от едно яйце. Така, съди се дърво. В различните краища различно. Режи се червен конец и такива неща се правят. Разделят са месечетата. Но когато са на една и съща дата, числото е важно. То дава определен нюанс на силата на този род. И всяко число си има такова. И като е 15, следете числото 6. Нали? Производните на 15 и самото 15. Да, 1 плюс 5. Да. Само 6 е 6. Тогава гледаме и 12, сигурно не. Просто внимаваме за числата. Това е обикновено в моя род, числото 11 е такова. Почти всички важни неща се случват на 11-та дата. Избираш, не избираш, все така се случва. И хубавите и лошите, важните неща. Тоест датата наистина, мисълта за тази дата ти дава импулса за съответната енергия, която ти трябва в рода. Месечетата. Това е народно вярване, описано от Димитър Маринов. И не само. И от Иваничка също, Георгиева. Това е народно вярване, което казва, че когато хората са родени близки дни, особено родител, дете, но и брат и сестра също, в близки дати, в рамките, те затова се наричат месечета, защото са в рамките на месец, да. Пак същото вярване. Нашия народ персонифицира бедите и злените. И смята, че бедата и злената като персона, като личност, пристига и те търси. И те вика по име и по дата. И затова, за да не повика двама, ги разделя. И сега обредите по разделяне са много шарени, защото ние имаме 9 етнографски области в България и всеки си е за различно, всяко село си е различно. Ето тук дамата съдат едно дърве, от две страни го фащат. Дали? Се съди едно дърве. Това е тук, в този край. Моята баба ни разделяше с сестра ми, защото сме също месечета, с два жълтъка от едно яйце. Имахме кокошарник, баба познаваше коя яйце е с два жълтъка, сваряваше ни и се разделяше жълтъка между. Едната изяде един жълтък, другата другия.
В трети край е описано, че през прага един конец червен вълнен и бабата реже конеца, единия го държи от едната страна, другия от другата страна. И други неща съм чувала за разделяне на месечета, но това е вярването, като се разделят месечетата, вече не могат да бъдат объркани. Да, също. Да, разделят се месечета при живе. Да не почне да се разделят с починалите си роднини, съкън, нали? Само при живе се случат тия работи. Да. Ами, добре, благодаря ви много. Благодаря на Живко, на читалището, на кметовете, на всички, които ме поканихте. Много ми е приятно, много. Сега ще седнем... Не сме свършили още. Не сме. Сега ще ви подписваме книгите, когато си ги купите. Ще ви напиша на всеки един послание. Една поредица в Елизиум. Когато човек навлезе в такава среда, той някак се започва да се променя. Когато излезе в мръсния външен... Моите асистентки ще ви дадат по една значка за спомен. Както знаете, започва голямата книга, в началото без слово. Тя, който казва, хора, питайте. Това е, аз стоя и с половиността, кога ще питам татко, кога ще разбера за дядо или... Ето сега не искам да казвам за никой нищо да подчертавам, направи впечатление. Когато Мирчо застъпи последния мандат и каза, благодаря, че повярвате в рода ми. Не в мене, в рода ми. И когато говорим за поздравяването или казваме, все още казват, батко, бойкото, лельо, калеко, такива неща, които все още ги има тук. И да ти кажа, чий си. Дядото, какъвто бил прадядото, бащата и ти си носиш тази. Въпросът е, че когато имаш някакво знание, най-голямото призвание е това да го споделиш. Виждаме, че вече се развълнуват и само да поднесем малко енергията и вибрациите, както казват. Кандидатстваме, като каза, здравей, здраве 2026, да направим едно изнесено